Като начало искам да направя една корекция. Аз гледах проповедта от миналата неделя и там казвам, че Библията е книга. И сега искам да се точна книга. И там няма дума, която да е излишна. Дори, знае ли някой от вас какъв е цветът на Сатана? Червен? Червен. Да, в Библията това го пише на няколко места. Това не е темата, на която искам да се спра тая сутрин, но като начало ще го спомена. Значи, ако отидем в Откровение, Откровение, 6 глава, 4 стих, там се говори за червен кон и наяздещия на него се даде да вдигне мира от земята и да направи човеците един друг да се намразят, един друг да се избият. Даде му се още и голяма сабя. Откровение 12.3. И яви се друго знамение на небето, и ето голям червен змей, който имаше 7 глави и 10 рога, а на главата му 7 корони. Откровение 17.3. И той ме заведе духом в една пустиня, гдето видях жена, седяща на червен звяр, пълен с богохулни имена, който имаше 7 глави и 10 рога. Откровение 17.4. Жената беше облечена в багреница и червено и украсена с злато и така нататък. Няма да се спирам. Но виждаме, че в Библията пише, знаем, че кой е змея и той е червен. А сега спомнете си най-големите жестокости от кого са вършени. Червената армия, червените кмери, които през 1975 година завземат Пном Пен и за 4 години убиват 1 700 000 души. Това прави по 500 000 близо на година. Червената армия, нацистска Германия. Също и символите са такива. Значи нацистска Германия, знамето е червено с бял кръг и посредата свастика. На китайското знаме също е червено. Знамето на Русия е червено с сърп и чук и една звезда. А звездата на знамето е символ на идеята на комунизма, която идеята е такава, че комунизма трябва да се разпространи по всичките 5 континента. Това е накратко. Значи по тази тема има да се говори още, но сега няма да говорим, друг път, ако Господ даде възможност. Това, с което искам да продължа, Библията ни говори и за световна война. Значи, когато Исус говори за своето пришествие, той казва на учениците си: и когато чуете за войни и размирици, да не се оплашите, защото тия неща трябва първо да станат, но не веднага свършекът. Това се намира в Евангелие от Лука 21.9. Тогава им казва: народ ще се повдигне против народ и царство против царство. Държава против държава. Нали? Тогава такава дума не е имало. От времето на това пророчество са минали много години и човечеството е преживяло 2 световни войни. Като през втората загиват около 60 000 човека, 60 милиона, да, 60 милиона, а заедно с сталинските репресии тая цифра надхвърля 100 милиона. И това е статистика, но която много добре се вързва с предсказанието от Библията. Но въпреки огромните жертви през тия войни, първа и втора, до този момент не е имало война, в която да участват около 200 милиона. Това е предсказание от Библията и, както ви казах, Библията е точна книга. И също не е имало война от тия 3 язви, от огъня, дима и жупела, що излизаха от устата им, биде избита 3-та част от човеците. Това се намира в Откровение 9.18. Какво точно е видял Йоан, не е съвсем ясно, но със сигурност по неговото време не е имало такива машини от устата на които, или може би от дулото на които да излизат тия 3 язви, огън, дим и жупел. Между другото, аз направих справка и думата жупел е много. Библията говори, че нечестивите заедно с дявола ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Аз си мислех, че огненото езеро е просто огън, но жупела е нещо съвсем друго. Това е димяща и горяща смола. Това е нещо като напалма, който полепва по тялото и е нещо ужасно. Просто гори и полепва по тялото. Не просто огън. И тук се казва, че от тия 3 язви, що излизаха от устата им, биде избита 3-та част от човеците. Също искам да спомена, че
третата част, това една трета от човечеството. Сега сме 6 милиарда, една трета са 2 милиарда. Това е много. Не знам с какви средства ще се води тая война. Предполагам, че бъдат използвани средства за масово поразяване. При това имаха нагръдници като железни нагръдници. Железният нагръдник, това е броня. По него време, по времето на Йоан, посланието, откровението е писано 96-та година след Христа, не е имало летящи бойни машини, на които шумът от крилата да е като шумът от крилата, обърнете внимание, като шум от колесници с много коне, когато тичат на бой. Това се намира в Откровение 9.9. Напомня ли нещо? Крила и шум от колесници, много колесници, когато тичат на бой. И тъй, вероятно, тая война е предстояща и тя ще причини глобалната екологична катастрофа, описана в Откровение 16.8. По-нататък ще се повдигне народ против народ. Тук думата, оригиналната е етнос. Днес много от конфликтите са на етническа основа в Косово, Киргизстан и примери може да намерите в интернет. Размирици е имало винаги, но в последно време те обхващат все по-големи територии. Значи по времето на комунизма Полша се беше вдигнала, Чехия, Унгария и руснаците пращаха армия, която да потуши бунтовете. А днес да погледнем колко много страни. Бахрейн, Гърция не стихват размириците, Франция, там негрите, чернокожите се бяха вдигнали, Тунис, Египет, Темен, в Русия, скоро и в САЩ 70 хиляди човека някакъв бунт са дигнали, но информацията просто не разполагам с пълната информация. В Унгария, Либия, Киргизстан и до тук. След това промени в геофизичната активност на Земята. Евангелие от Лука 21, 11, 25. И ще има големи трусове и в разни места глад и мор, ще има и ужаси и големи знамения от небето. И ще станат знамения в слънцето и луната и в звездите, а по земята бедствия между народите, като ще бъдат в недоумение поради бучението на морето и вълните. Сега много хора казват, че земетресение е имало винаги в миналото, но ние нямаме информация за тях. Това може да е вярно, но никога не е имало толкова бързо засилваща се сеизмична активност. И тук ще ви цитирам. Последните десетилетия се характеризират с глобален подем на сеизмичната активност. По-специално през декември 2004, това са сайтове, които не са писани. Информацията не е от вярващи хора, така че е безпристрастна. Значи мега земетресение предизвика от цунами в Индийския океан. Това е най-силното за последните 100 години земетресения. Също земетресението в Хаити е едно от ярките свидетелства за растеж на сеизмичната активност на нашата планета. Причините за това за сега са неизвестни. Това е сайт Гласът на Русия. Думата, която Исус използва, не е трусове, а той говори големи трусове. Земетресения, които отнемат стотици хиляди човешки живота, като това в Хаити. 316 хиляди загинали. Значи днес не са рядкост и това е само началото на ескалацията на сеизмичната активност. Като доказателство за това намираме отново в Откровение на Йоанна 16 глава, 18 и 19 стих. И произлязоха светкавици, гласове и гръмове и стана силен трус, не бива от как съществува човеци на земята. Такъв трус толкова силен. И великият град се раздели на 3 части и градовете на народите паднаха. Значи тук се говори за повсеместно земетресение, което засяга цялата планета. И да продължим нататък. Да, за цунамите, бучението на морете, както прочетохме, че хората ще се страхуват от бучението на морето. Значи бучението на морето и вълните. Цунамите след земетресението в Индийския океан отнеха живота на 283 хиляди души, а безследно изчезнали са над 14 хиляди. И тук в разни места глад и мор. Това е Евангелие от Лука, пак 25 и 11 стих. Значи глада и болестите в Африка, Индия и не само там отнемат милиони човешки животи. Според статистика на ООН, 13% от населението на земята гладува. Това са 850 милиона души. Всеки ден от глад умират 25 хиляди човека. За една година това са 9 милиона 125 хиляди. Мор. След споменатото земетресение в Хаити, жертвите на последвалата епидемия от холера до 3 февруари
е 4131 души, а заразените над 194. Значи, когато Исус дава това предсказание, това е много преди тия неща започна да се случват. Например, чумата през 551 до 580 година обхванала източната част на Римската империя, отнема 20 милиона човешки живота. Жертвите на черната чума през 1347 до 1351 година са около 20 милиона. И да отидем към съвремието, значи в края, последните седмици на първата се появява така наречения испански грип. Заразени са 550 милиона, умират между 50 и 100 милиона. В Румъния, която е 16 милиона, има 160 хиляди смъртни случая. България по него време е 4 милиона 847 хиляди, 80 хиляди смъртни случая. Англия 250, Германия 600 хиляди, Испания 300 хиляди, Франция 420, Индия 18 милиона и 500 хиляди, Китай 9 милиона и 500 хиляди. И това не е пълната информация. Това е точно предсказанието на Исус, че на разни места ще има глад и мор. Това се изпълнява абсолютно точно. И 1920 година не е толкова далеч. Исус е предсказал тия неща стотици години, хиляди даже преди тия случат. Значи предстои да станем и на неща, които ще се случат с Слънцето, Луната и звездите. Какво точно ще стане, също е описано в Откровение на Йоан 8.12. И като затърби четвърти ангел, третата част от Слънцето, третата част от Луната и третата част от звездите биде поразена, тъй, щото да потъмнее третата част от тях и третата част от деня да не свети, така и третата част от нощта. И тази статистика обхваща само най-драстичните природни бедствия от последните години, но има други бедствия, които не са обхванати тук, които отнемат десетки хиляди човешки живота всяка година и подробна информация за тях всеки може да намери в интернет. Сега тия данни, тази статистика може да звучат ужасяващо, но за нас, християните, това е насърчение, защото това са последни времена. Исус казва, когато вие чуете за тия неща, внимавайте да не се оплашите. Но повдигнете очите си, защото вашето изкупление наближава. И целта на това, което ви говоря, е просто сърцата ни да се запалят и ние да търсим Господа с вяра, знаейки, че живеем наистина в последното време. Амин.